Господин Зафиров, моля, заемете мястото си. Уважаеми господин министър, уважаеми колеги народни представители, хубаво е някой път да има смирение, господин Манов и уважаеми колеги от политическа партия ГЕРБ. Защото след всички неща, които се извършваха от Министерството на вътрешните работи и който беше като шпиц команда в продължение на години на вашата партия, моля ви наистина да имате смирение. А що се отнася до изслушването преди малко на министъра, няма как да не бъдем удовлетворени и факта, че в продължение вече на две седмици министърът на вътрешните работи е постоянно в залата, говори за огромният интерес към министерството и огромен интерес към неговата личност. Интересно е министри от този ранг да бъдат в залата и да бъдат изслушвани. Много по-интересно, отколкото предходни изпълняващи функцията на министър на вътрешните работи. Господин Гуцанов, моля за отношение към отговорите на министъра. Относно темата, аз се радвам, че стана въпрос и за оградата. И отново стана ясно дали тя е построена за нужните средства и дали изпълнява своите функции по начина, по който те са били замислени. Така че за пореден път излезе наяве в обществото изразходвани средства за съоръжение, не построено по начина, по който трябваше да бъде построено. И в момента, интересно, защо е толкова затруднена подготовката за този миграционен натиск, който се очаква? Дали беше предварително извършена нужната работа от предходни министри? Или в момента се налага на служебният кабинет и на служебният министър на вътрешните работи да извърши дейности, които са били изтървани през годините? И когато коментираме дали Министерството на вътрешните работи и министър Рашков са си изпълнявали своите задължения по време на изборната кампания и са привиквани хора, за да подписват протоколи. Да, добре, че бяха привиквани и добре, че се спря купеният вот. Защото всички знаем какво се случваше в продължение на години по време на избори. Корпоративен и купен вот и натиск. Така че добре, че беше това Министерство на вътрешните работи и този министър, за да има относителна честност на този избор, който се проведе. И аз ви поздравявам за това, че в момента изпълнявате задълженията си по начина, по който други министри не смееха да го направят. И за това, че наистина правите всичко възможно за тази очаквана мигрантска криза, да направите така, че тя да бъде посрещната нормално по границите на България и да не се почувства този натиск в територията на Република България. Благодаря, господин министър.